Кажи ми, обясни ми за анатомията на успешната реклама. Как ти създаваш видеореклама, която кара хората да поръчват твоите продукти? Ами начинът, по който аз го правя и начинът, на който аз съм научил от хора, които са много по-успешни от нас в тази сфера на нещата, е да познаваш пазара, на който продаваш. Какви са им проблемите. Те дори може да не знаят, че имат и проблем. Трябва да установиш. Има една много хубава книга Breakthrough Advertising. Тя се води като библията на маркетинга. От едно време още тази книга е написана. Страхотна книга. Там се отписват две неща. Трябва да познаваш пазара, на който продаваш. Специфичния аватар, на който продаваш. Да кажем, че аз продавам абсорбатори за влага. За стаите. Ако пуснеш една обща реклама, малко вероятно е тя да тръгне. Понеже имаш много конкуренти онлайн, пазара е огромен, Да. трудно е. Дай ми пример за една обща реклама, само да могат хората да си го представят. Как изглежда една basic обща реклама? Искате да дишате по-чист въздух. Сега една печеливша реклама би изглеждала по този начин. Детето ви боледува ли твърде често по време на есента и на пролетта? Знаете ли, че това всъщност е от влажния въздух, който се събира в къщата, който също създава бактерии и този абсорбатор може да спре вашето дете да боледува толкова често. Следователно вие да може да ходите спокойно на работа, така и така. Разбираш ли? Да знаеш на кой продаваш, какви са им проблемите. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони. Номер 1 общността в България.